Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. GG, boys! Чакай. Тук трябва да отметаме нещо много бързо. Не винаги нещата се получават както си ги мислите. Но за мое голямо съжаление, явно Airsoft и спортуването беше раздвижил камък в бъбрека ми и се наложи да влеза спешно в болница и да си почивам поне 1-2 месеца. Тъй като вече бях с тент, а именно сламка от Макдоналдс, може да проверите в интернет, и тухла 6/4, нямаше как да участвам в Airsoft, обаче за това съм им подготвил една зрелищна и брутална игра, която доста време отлагах да едитна и да кача в YouTube. Става въпрос именно за сценария с бюлетините и гласуването, а ние сме от партията на тежки филмари. Таблетата трябва на някъде да... И много важна молба към всички, които гледат видеото, моля, ако претърпите нещо, което не е готино, изправете се на крака и продължете да се занимавате с това, което обичате, не увисвайте цивката, а продължайте само напред. Годината е 2024, а времето е под всякаква критика, обаче ние не сме паркетни командоси и се впускаме в боя смело. Айде, клак! Дай, само ти скажи къде трябва. Който можеше, трябваше да гласува бързо в малка, защото енемито настъпваше доста бързо. Ти отляво ще удар, да знаете. Аз и Витача вече се бяхме ориентирали да отиваме към голяма сграда след гласуването. Нещата в голяма и къде трябва да гласуваме много не бяха ясни за нас в този момент. Решихме, че е добра идея да си проправим път към втория етаж. Ударен! Айде, време е за респаун, време е за нов живот, трябва да оправим малка. Покажу, айде! Държи се! Дръж! Продължим!
2 минути са. Дръж. Няма това писмето. Не знам какво ти кажа. Така? Няма. Ясно. Гората на дървото. С гули. И докато блеете и гледате в това време за противник, Ударен! Ева! кълта доста ни беше изтощила и беше изключително трудно да се връщаме след като сме умряли и отново да влизаме в боя. Дърво. Да, пълно да го врътне. Айде! Минус! Да. Да не красива това. По-сега, не да изгарваме. И хоп, малка групичка отиваме в гората да им правим сечено на противника. Бяхме се завряли до противниковата фаза и на мен ритача ни дойде гениалната идея да се направим, че сме от червения отбор и имаме нужда от помощ, защото сините ни нападат обаче. Какво се случи, ще остава да видите вие. Тъйте да си има всички ги правим повече на ръце, които викам. Някои сири натискат, трябва ли помощ към Рапунцел? Натискат! Бати топ не вземе, заклявам си. Знаеш колко време дадахме наши? Те сега ще се занимават половин час за чисти краски. Те сега са заети да търсят в балан, бат. Натискам. Ударен! Ева! Ударен! Опитахме се да направим същите пакости, но не се получи, затова отивам най-накрая да гласувам. Те просто трябва да се видиш. Нямахме абсолютно никаква идея как се развива гласуването за нашия или противниковия отбор, просто гледахме да пречеме максимално на врага и ни видоха още по-гениални идеи как да ги допрецакаме. Реално с моите хора не гласувахме много, но ако няколко са подаватели от другата страна, не мисля, че имаше проблем. Ти си гласуваме и трябва да се връщаме до база. Айде, минус! Как сега чука? А ти носи от сънова, какво става? Бати печелата. Ниско да опеве. Минус. Какво правим мизерия? Този път със Сашото бяхме решили, че ще направим още по-голяма мизерия. Добре, бе, ако това има 100, бе. Да, първите дължих. Длъжни бяхме да пробваме да бутнем още веднъж, да вземем колкото може повече жертви. Айде, ми. Чакай, в поръка на
Че ръмвам лоу, десно чух нека. Добре, че е мак чек, защото... Не, то. Държа. Да. Не го ударям. Друг пак е буквално друг. Дай тап. Дай тап, малко пак. Малко случва така, не знам какво да разбрах това. Тук, контакт, Сашка. Минус. Дори не се и поколебахме да бутнем към тяхната база, за да може да осигуриме време на нашите. Направим, излизаме на стрела. Изпилени на порите. Чакай, лаги чешем. Не. Минус. Ударят. Ай, съсилия похет. Let's fucking go again. Не работите там, ние се включим централ. На гумите. Гледай сега какво става. Минус! Да. И не след дълго беше свирен края на играта. Радвам се, че гледахте, надявам се да ви е било приятно. Може да се абонирате за канала за предстоящи видеа в бъдеще. Благодаря ви, че гледахте. И малко бонус контент. Те е лоу, много лоу. Максимално. Иначе ще се турна, бе. Давай им да минавате. Чуеш ли? Даже според мен не ги стрели. О, сука. Направо да става да минавате.